да бъде името Ти, Господи Исусе Христе, събрали сме Твоето име, вярваме Ти си посред нас, помилвани, благословени, простени, каквото сме съгрешили. Молиме Те, Отче Святи и Праведни, погледни на нас през кръвта на Исус и благослови ни, помилвай ни, слава да бъде името Ти, Душе Святи, ръководи това събрание. Молиме Те и за Твоето действие чрез дарбите на Духа. Господи, откривай ни, Душе Святи, припомняй ни всичко това, което Исус е говорил, за да не се отклоним нито наляво, нито надясно, но да вървим по тесния път, да влезем през тесната вратичка, която е Исус, и да наследим вечния живот. Помогни ни да не загубиме вечния си живот заради земни придобивки, заради земна слава, заради каквото и да е земно. Помогни ни да гледаме на духовните неща. Благослови ни сега и ни подари благодат за хваление. Слава да бъде името Ти. Благодат за говорене и благодат за слушане. Винаги, Господи, ни помагай да бъдем под Твоя покров, под Твоята благодат, за да бъдем безопасност и да бъдем навсякъде успешни, както каза на Исус Навин, за да имаме добър успех, където и да отидеме. Слава да бъде името Ти. Благослови ония, които чакат и царение, помилвай ги, Ти ги знаеш, Господи, и те са Ти известни. Сили им дай, придай им вяра, отстрани съмнението, помогни им да се доверят напълно на Тебе, за да бъдат и царени, съживени и благословени. Слава да бъде на името Ти. Амин. След това Той обхождаше градове и села, като проповядваше и благовестваше Царството Божие, и след Него бяха 12-те и някои жени, които Той бе излекувал от зли духове и бесове. Мария, наричана Магдалина, от която бяха излезли 7 бяса, Йоанна, жената на Хуза, домакин Иродов и Сусана, и много други, които му услужваха с имотите. А когато се събра множество народ и жителите от всички градове се стичаха при него, той почна да говори с притча. Излезе сеяч да сее семи, когато сееше едни зърна паднаха край пътя и бяха потъпкани, и птиците небесни ги изкълваха. А други паднаха на камък и като поникнаха и съхнаха, защото нямаха влага. Други път паднаха върху тръни и израснаха тръните заедно с зърната и ги заглушиха. А други паднаха на добра земя и като изникнаха, дадоха плод стократен. Като каза това, извика, който има уши да слуша, нека слуша. А учениците му го попитаха и рекоха, какво значи тая притча? Той отговори, вам е дадено да знаете тайните на Царството Божие, а на другите се говори с притчи, тъй като гледат да не виждат и като слушат да не разбират. Тая притча значи семето е Словото Божие, а това, що падна край пътя, са ония, които слушат, но отсетне дохожда при тях дявола и грабва Словото от сърцата им, за да не повярват и се спасят. А това, що падна на камък, са ония, които като чуят Словото, с радост го приемат, ала нямат корен и временно вярват, а във време на изкушение отстъпват. А това, що падна между търните, са ония, които чуят Словото, но в живота си се затавят от грижи, богатство и светски наслади и не принасят плод. А това, що падна на добра земя, са ония, които като чуят Словото, пазят го добро и чисто сърце и принасят плод със търпение. Като каза това, извика, който има уши да слуша, нека слуша. И никой не запаля светило, и никой като запали светило, не го захлупа със съд, нито го туря под одър, а го туря на светилник, за да виждат светлината ония, които влизат, понеже няма нищо тайно, което да не стане явно,
нито пък скрито, което да не стане известно и да не излезе наяве. Внимавайте прочи как слушате, понеже който има, ще му се даде, а който няма, ще му се отнеме и това, що мисли, че има. Добре, до тук. И това, що мисли, че има. Причата за сеяча. Знаем я всички. Слушали сме я много пъти. Повтаряме я. Да я научим. Едно от семето падна на пътя. Разбира се, никой сеяч няма да сее на пътя, никой няма да сее по асфалта, нали, но той като сее, пръскат със семето и някой пада по пътя, идват врабците и го изкълвава. Това са ония, които когато слушат, идва дявола и им ограбва. Това са хора, които изобщо пък не искат и да слушат. Нали, не сте ли слушвали такива хора, говорите им за Бога и тъга, не ми говори, не ми дай ми пари, не ми дава къл. Е, това е асфалта, нема какво да сееш там, минаваш се. Сега между нас, нали, идва едно момче там от Благоев град, Юли. Обаждам ви се всеки ден по 2-3 пъти, не иска да, не, никой не иска да повярва, ама нема, ти отиваш да сееш на асфалта, бе, момче, нема да повярва. Такава е почвата на тия хора, за да повярват, ама те са ми приятели, роднини, така е. Ама тая почва трябва да се изоре, да се разоре. Какво значи да се разоре? Ама и да мине през страдания, да дойдат проблеми, да види, че нищо сам не може да направи. Да се отчая от това, дето се е напънал да прави и нищо не може да направи. И да извики да каже, Господи, не мога, помогни ми. Или иска да се откаже от алкохол, иска да се откаже от цигари. Сега даваха при този Благовест, или Белев, едно семейство от Украина. Обаче те говорят, че така ще освобождават наркомани и за Бога не става, и за Исус няма да думат. Няма да стане. Няма да стане. Ще стане, ако Господ освободи некои. Ние сме свидетели, знаете, за Илийката, стана свещеник, дойде при нас една наркоман. Видя как неговия приятел умря от свръхдоза, видя как друг умря от свръхдоза. А преди това майка, сестра му и майка му са вярващи. И той не искал да повярва. И те са му говорили, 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 той не иска да вярва. И като дойде при нас, и два един път и не е сенал отпред, защото го било срамно. И сестра му казва, сраме от дявола. Не обръща внимание на срам, седни отпред. Разбирате ли? Сраме от дявола. Дявола е дошъл и той ни е слушал, обаче дявола му е вземал това семето и тогава сестра му казва, сяда и на първия ред, седна, молихме се, дадох три видения за него, верни са, Святия Дух работи, като докосва сърцето му и от една молитва хвърли наркотици. Хвърли. Обаче трябваше да се разоре почвата. Как? Като видя приятел му, че умре от свърхдоза. Като видя другия, че умре от свърхдоза. И той вижда на къде отива. Дали нещо става в живота. Това нещо може да е много бързо да стане, но може да стане много бавно. Може много неща да станат през живота. Когато се оре тая почва, когато стане едно премежди. Нали, стане катастрофа, не е възможно да оцелееш, но си оцелял. И си оцелял без дръскотинка. Нали, не е възможно, какъв беше това футболист, Боби Чартън, англичанин. Самолета пада, всички хора загиват и той остава жив и невредим. И той се чуди как е станала тая работа. Ами станала и този човек футболист повярва и стана християнин. Нали, ето, разора се почвата и тогава семето отива на добра почва. И няма човек на тази земя, който да е минал без такива премеждия.
Нема, Господ ги допуска. Не се заблуждайте, че нали, тия, които са повярвали, те е край. Цел живот, нито болест, нито страдане, нито нищо не ги хваща, нито грип, нищо. Нема такъв човек. Господ ги допуска тия работа. Защо ще стане така? Аз си мисля, може да греша. Ако има такъв човек, който от раждане никога нищо не го е боляло, няма да го боля, той ще стане жесток. Той няма да се чувства на оне, който го боли. Няма да се чувства на болния. Той ще стане жесток и ще каже, ми вие тия си заслужават, трябва да бъдат изтрепани, тия трябва да бъдат избити и така нататък. Какво е за нас извод? Ние продължаваме да сеем, но редното е да не сееме на асфалт, защото си хавиме добрите думи, хавиме си, времето си губим. Виждаш един човек, не иска да повярва, противоречи и иска да ти докаже, че човек е преден от маймуната, ти му казваш къде е на човека опашката, той вика ви с 30 милиона години тя е изчезнала опашката. И не се разправи с него. Заминавай. Другите падана нямат почва. Не са разорани добре. И това става най-често с младежите. Младежите, като повярват, пламнат изведнъж и с един етнос. Един етнос, целият етнос, може един на 10 хиляди. Това са нашите брата и ромите. Те пламват и после угасват. И те са ми го казвали. Роми са ми казвали на мен, брат Петър, ние сме ромите като сламат. Много бързо се палим и много бързо гасим. Бехме в Горно Камарци, ходихме няколко с Беличко Велев, с Светослав, с други. Ходихме там, напълни се салона там в Горно Камарци. Те са там, може би, 70-80% роми. Напълни се салона с Томи Караколев, ходихме, радваме се. Слава на Бога, молиме се. Обаче един от техники за тия думи, брат Петра, ние сме ромите като слава. Сега пламнахме цялото село. Елате с Величко Велев след една година. И ние отиваме след една година, двама души там. Викам, къде са хората? Ами, нема ги. Нали аз ти казах, че ние сме като слава. Нема ги. Те вика, изкарахме тук един курс, нали, за разучаване на словото 2-3 месеца и идват там при пастера и казват, айде, назначавай ни. Какво да ви назначавам? И за пастери бе, нали, затова идваме тук ние да научиме да ставаме пастери. Чакаме, вие нищо не знаете. И как не знаеме, 3 месеца учиме. 3 месеца учиме. Затова им обяснавайте на братята роми, когато дойдат, идват, че сте 3 месеца, няма да ги назначим за пастери, а след 3 години или 30 години, тогава може да станат пастир. Нали, Бог да ги благослови. Бог иска да спаси всяка човешка душа. И сега той е брат, гледам как е пламнал. Той иска да... Ма аз съм бил същия. Когато аз повярах, искам всички хора да повярват. Ма не може. Отивам при сестра ми, отивам при баща ми, той вика, ти не си пред. Тук имаше, вика, един му се подиграваха на нашата улица, му вика, апостола, ти ли ще го смениш? Мои братовчеди там, абе, вика, къде си сърна, бе, че те заразат с некоя, те си избиват тия сектанти, не разбрали там в Швеция, ние сектанти, всички са се изтръпали, вики, там ли отидеш? Абе, не бе, елате да видите, бе, не, нема да дойде. Не става така, не може. Сестра ми не иска да дойде, иска, викаме, ела да видиш, бе, не, това е секта. И един ден Бог допуска, защото тя нямаше да дойде, допуска една наша братовчетка беше у нея. Вика, ани, айде да отидеме, па няма да ни вършат за столовете там. Отидахме на Банчо Киро, тя се молила по пътя. Господи, дай ми белек, тук да не е някаква опасна секта, говори ми Господи по някакъв начин. И пастирът проповядна Зарев от Амвона, чете
Ана се моли, а тя се казва Ана. Ана се моли, втори път. Ана се моли за Ана, майката на Самуил. И тя се избери. Бе, тоя път, къде ви знае името? А тя Ана. И аз там от време на време ходех, нали, на Бачо Киро, и тя един ден вика, а бе, ти къде ходиш, бе? Ми, къде хода? Викам, хода си на работа. Ма на църква не ходиш, ама хода, викам, ама хода и в методистката там на доктор Лонг, хода на конгрешаните, на Осогово при. Ама аз съм редовно там, а теб те нема. Разбирате ли какво става? Господ като почне да работи, той ще го заведе, ще му даде бели, ще стане нещо. Но за съжаление, другите мои приятели, братовчеди, обещаваха ми, добре бе, добре, като се пенсионирам, викаше да пенсионира се, аре бе, аре да те заведеме тук на църква, дай да ела тук бе, нема да те вържат бе. Двама мои са ученици, Георги и Никола, и виждам на халите, къде отиват на матч, ама вие запалени сте по матчовете, от кой отбор? Не бе, да убиеме времето. Отиват да убият времето. Викаме, елате да ви заведа на едно место, да сте ми благодарни и в този живот, и в бъдещия. Какъв бъдеш ме? Ще видите. И на този свят, и на този свят ще ми бъдете благодарни, ако ме послушате. Те се погледат. Пада отидаме да видим. Заведох ги там пак на Бачо Киро. Повярваха и двамата. И после се качва масово влака. И той вика, ела, ела, ела при мен. Обясни на жена ми, вика, защото ще ми извади душата. А на жена си каза, е той, който ме заведе на църква. И тя като ме подбра, къде ще го заведа пред тия сектанти, бе? Вика ми, твоето място е там. И ти, отивай там. И така, и той повярва, и Никола повярваха. За съжаление, родините не иска да ни слуша. Ама той Исус го каза. Никой пророк не е на почет, освен отечество и между своите близки. Своите близки, ти ли ще ми кажеш, аз те познавам от толкова, ти ще ме учи сега мене, нали, че има Бог и така нататък. Затова и чакайте, имайте търпение. Аз знам, че всеки иска неговия син, неговата дъщеря, неговия баща, неговия дядо да повярва. Неговия дядо да повярва. Нали, аз ви казах за Норчето, че ходеше да гледам баба си там. Тя беше на памперси жената и по едно време тя край. Свърши с ума и може и 5-6 месеци само спи. И лекарите са казали, това, че спи, живее. Ако тя се буди, ще замине, защото мозъка им почива, не работи. И отиват да я видят баща и майка и сестра и тя никой не познава. Нора, понеже при нея беше и помагаше там, нали, докато беше болна, като чува гласа и казва, Норчете ли си? Аз. Айде, баба, да се помоля. Вика, помолихме се. Аз и тръгнах и баща ми се обади, баба ти си отиде. И тя сега ме пита, дали е спасена баба? Вярващи в стол, вярвам. Какво пише там? Последно време, който призова името Господне, ще спасбава ти, призовали името. Призова го. Не бой се. Не бой се. Ще си дойде времето, може да е последния момент. Така че у ние, които имате невярващи, синове, дъщери, братя, сестри, другата категория хора са бързо вярат, и се изпаряват. Защо? Защото нямат основа. Не четат словото. Не се хранат. Не се хранат. И затова той брат му каза, не ходи да се разпраща. Той тръгнал от църква на църква да обяснява на там на свещеника. Пита го, има ли кръщение Святия Дух? Има ли дарби? Има ли? Той му казал, абе, че ти там дебелите книги ще разбереш. Не се за... Не ме питай мене. Отишла при другия пастир там, за да го пита за водното кръщение, дали втори път, трябва втори път да се кръсти. И отива при третия му казва друго нещо.
Викам, седни, вземи си Евангелието, почвай да четеш, отиви на църква, слушай, слушай, лека по лека да заякнеш, защото като не заякнеш, ти си пламал сега, но ще дойде изпитание и ще се угърнеш. И тогава ние сме свидетели на такива младежи, както и изпопадък, има една песен там. Мнозина тръгват, но какво връщат се назад? Защо се връщат? Защото нямат корен. А как ще стане това корен? Ами като се укореним в Божието Слово, в това Слово, четеме, разсъждаваме, четеме, мислиме, разсъждаваме, не като папагали, а да го приемеме, да разсъждаваме. И затова апостолът пише за беряни, че са по-мъдри от солнце. Защото беряните изследват дали това писание е така, дали работи, дали е така. И като го изследват в живота, виждат, че то работи и то се залепва в тях. Това слово пониква и дава добър плод. Не бива да отвърляме ония, които не ни слушат, защото има дявол. Той идва и им нашепна на окото или когато са в църквата, той им ги кара да си мислят там за манчата, ако са сестри, ако са мъже, да мислят за кръчмата и нещо друго. Там им е, праща им там акъла и те словото, какво става? Това, което пише в Исаия. Слушат, но не чуват. Гледат, но не виждат. Защо? Защото духовните им очи и духовните уши са некъде на друго место. И затова не чуват и не слушат. И той го прави. Дявола го прави. Нали? Той им е ослепил очите и ушите. И така трябва да заякнеме. И този пример съм го давал. Бехме в като току-що бех повярвал, младежи, отидахме в вертикал, един брат добри, много такива емоционални, пееме, радваме се и той, седнахме. Вика, деца, имам да ви попитам нещо. Знаете ли как се сади плодно дърче? О, знаеме, ние сме садили борчета, ходили сме садим. Как се сади? Еми така, изкопава се една дупка 50 на 50 на 50, горната земя се отделя на страни, та тая мъртвата отдолу, да, на другата страна, да сложим отдолу хубавата земя, дали, корените на хвана, и един тъпче, другия слага земята, един държи, за да не отиде на криво, така, оттъпчеме го и го полеме и готово. Има ли още нещо? Нема. Але помислете, какво да ме замислиме, така се сада дърче. Деца, има още една операция. До младото дърче се забива един стар кол и се връзва за кола. Защото вятъра ще го събори, ще го изкорени, може да го прекърши. А като го духне вятъра, стария кол го държи. И затова ми запомнете това, какво ви казвам. Всички вие младите, се привържете към някой възрастен християн. Станете приятел с някой старец, някоя баба там, нали? Ходете и на гости, помагайте и нали, какво трябва нещо, за да може, като дойде някакъв вятър на ново учение, защото те идват постоянно, той дядо или тая баба, тега, чакай бе, къде си тръгнал? Тук има Божие Слово. Той цял живот е чел това Слово, и той го познава и го знае. Вие сега го взимате и така. Така че тия младите, като пламнат, нали, като се пане за корена там, да общува с старите вярващи. Едно време не можеше младежи да се събират без възрастни хора при тях, без дяков, без възрастни брата и сестри. Сега пък не искат да има стари, защото старите, те се притеснявали от старите. Ами нали за това са старите, за да се притеснявате и да внимавате, да не вършите глупост. Не искат старите. Старите били с други разбирания. Те сега, нали, с други разбирания. И като дойдат изпитания, а те ще дойдат изпитания. И тия, дето
Не се ставила, ще се огъна. Ще се огъна. Или ще дойдат изпитани. И затова, ако сме от тия, дето сме приплъмвали, нека да се панеме и да, както казва апостол Петър, да се храниме с духовното мляко, за да пораснеме във вярата. Духовното мляко е Божието Слово. Дали по-младите, които са повярвали, Евангелието в джоба. Обедна почивка. Вместо да играете карти или там шах, нещо или друго, вади Евангелието, прочети 2-3 глави за половин час. Пътуваш във влака, извади си, няма нужда да се разсееш. Ти извади си, прочети си нещо. Или нека да е на друго место. Чети, храни се с това мляко, за да закрепнеш ли, да се укрепиш във вяра. Защото малкото бебе, като се роди, веднага търси майка си и да почне да се храни с майченото си мляко. И ако го храниш, нали, коя майка ще го храни през 2-3 дена? Трябва да го храни по няколко пъти на ден, за да заякне, да израсне. Затова и ние, ново повярвалите, трябва да се хранят по няколко пъти. Трябва да четат по няколко, трябва да се молят по няколко пъти. Нали, сутрин, вечер, обед, нищо не пречи. Нали, ама не е удобно някой път, нали, там как да се моля в стола или в... Ми, защо да не е удобно? Наведеш глава и си се молиш вътре в сърцето. Няма нужда да гърмиш в стола. Нали? Господи, благослови, освети храната ми, казваш си молитви и почва да се храниш. И Бог благослава храната ти, освещава храната ти. Ако има нещо отровно, ще те запази, ще те удари. Но, като казвам на вас, нали, и аз не съм го спазвал. А това е толкова важно. Нали, мен ме тровиха няколко пъти и единия път, ако бех се помолил, нямаше да ми повлияе. Нали, защото ме попитаха после, брат, ти като изпи тая чаша, помоли ли се? Не, не съм се помолил, защото и сега не се моля, ако пия една чаша кола или едно кафе или нещо друго. А трябва. Господи, освети това кафе, освети това питие, освети тая храна. Или взимаме една папла там, или баничка и почваме да ядем. Господи, освети. Тук бе в сърцето си. Освети, очисти така. И няма да имаме проблем. И Господи ги освещава. А и така ще научим да държиме връзка, по-добра връзка с Бога. Трета категория – грижи. Много грижи. Голяма част от българите много се грижим, защото искаме да имаме много работа. Искаме да имаме апартамент. Добре, работиме, направим апартамент. Искаме да имаме вила, купуваме место. И какво правиме? 8 часа на работа и след това 8 часа на вилата. Копаме, зидаме, строиме, събота неделя там, на вила. Копаме, строиме, зидаме. Какво е това? Търни. Бог казва, че са търни и бодили. Господ ни е казал в седмицата един ден да почиваме. Сега науката говори, че за една седмица се променят клетките на организма. И организмът трябва да почива един ден в седмица. Обаче човекът казва, не, аз точно този ден ще ида на вилата и ще копам, и ще работя, и ще зидам и така нататък. Ама зидаш един път, два път, три път и строиш. Дълго време сестра ми имаше вила в Рударци. И ние ходехме до Марчаево и там пеша, и вървехме пеша там. И хората строят вили. И тя се възхищава и ето това е. Това човек, тук е голям, ама всека неделя вика, тук строи, гради. Това човек е толкова трудолюбив. Викам сестра, този човек не е малко. Е, ти много знаеш. Нема, той е работил цяла седмица и всека неделя сгради тук. И къщата е изградена, видели, ето виж каква къща си е направила.
Но виж кой има викен там на вратата. Какво? Некролог. Човек умря. И това един, втори, трети, няколко пъти. Срещу нас на село един човек, железничар беше, по железниците, машинист какъв е бил. Всека събота и неделя той строи. Направи голема къща, той се строи. Помагат му там, бъркат му родини, бил, но той е там. Направи къщата, подиса я, измаза я, направи ограда, сложи една голема порта и на портата некролог. Отивам да видят същия. Какво е това? Търни! Този човек, нали си мислиш ли, че тук на тази земя, като има тази вила, тук има апартамент на Комарци голема. Защо ти е голема вила? Защо ви са тия големи вили? По два етажа. Нали трябва да ги чистите? Нали трябва да ги поддържате? За село какво ви трябва една ставичка там да преспите на село летно време? Но народа, ето това е нашия народ. И затова народа не е болен. Защото не почива. Не почива. Дали неделя ще почиваш, дали събота, понеже Господ е дал една, нали, събота да почива народа, нали, ние адвентистите ще кажат, ние точно спазваме, но дали те спазват, те си знаят, николко спазват. Но е добре да спазват. Дали неделя ще почиваш, дали в петък ще почиваш, няма значение. Един ден в събота почивай. Отдъхни си. Освободи се от буреница. Освободи се, защото имаш нужда да отидеш на църква, да си промениш мислите, да се освободиш от напрежението, да се освободиш от това, което ти е в главата, какви планове правиш там, да погледнеш към Бога, да се отпуснеш, да се освободиш, да си отпочинеш следове и така организма се подготвя за другия ден. За съжаление, по време на комунизма ни намираха работа. Едно време нямаше събота, работеше и събота. А в неделя винаги имаше ленински ден. Неделя има ленински ден. Или трябва да ходим да копаме някъде, или да ходим да ходим по полето, да събираме, да помагаме на текелесарите. И неделя ние отиваме понеделник капнави от умора на работа. И народа е болен. Не може, Господ е казал да се почива един ден. Нали, спомням си, тук берехме на горна баня цяла цветя, ние береме луковиче и на друго место, други неща. И така беше целия народ. Студенти, ученици, не могат да си оберат царавицата, не могат да айде там да работят. Да работят. Нема почивка. Ленински дни. Или пък ще почистваме квартала или София. Добре, да го почистим. Ето една от причината, ето един голем бурен, който задушава слово. Грижите работата в неделя. Неделя или събота, зависи кой когато иска да почива, не се занимава с нищо. И сестрите, не дайте тогава да перете, тогава да се да мажете, да правите нещо от други. Идете на църква, бе хора. Идете, ще почуете, ще получите помазание, ще получите благословение, ще получите и царение. Там и през цели смът ще бъдете бодри и силни. Това е единия бурен. Другия бурен е, нали, богатствата. Всеки човек, предполагам, иска да има средства за съществуване, да се устрои той, да се устрои детето. Но това в Германия не е така. Нали, доколко знам и доколко познавам германца. Германеца си прави апартамент за децата и за него. Когато стане сирома, завърши средно образование, го пита. Ти искаш ли да продължиш да учиш висше образование или не искаш? Не искаме. Тогава отиваме на квартира. Почвай работа, събирай си пари и си направи апартамент. Ама как? Ама така.
Така един мой, на мой братовчет, баща му беше професор и го пита, искаш ли да учиш като завърши средно? Не, не искам. И ме вика, заведи го на работа в 6 септември, ама му дай някъде да работи, вика така по-сериозна работа, не да се шляра сам. Викам на контейнера, там трябва да работи заедно с другите. Дойде Иван, няма да уча, искам да работя, искам да си имам пари. Добре, Иван, че е много хубаво. Работи 2-3 месеца Иван и вика, а то тук не се издържаме. Върна се и каза на баща си, искам да уча. Какво ще уча? Ами нещо там в университета, в българска, какво беше, литература. Филология. Българска филология, сега учител. Завърши българска, сега учител. Какво ще стане, като работиш и трупаш пари? Какво ще стане? Си сипри здраве. И така, има и други грижи, най-различни грижи, от които трябва да се отървем. Какво ще стане? Ето сега ме питат хората. Какво ще стане, като дойде Антихриста и ни кара да ни слагат печати? Абе, не дейте да мисли за тия печати. Ама по интернет говорят, ама там проповядват, ама за тия печати. Абе, не ги мислите тия печати. Мислете за Бога, Господ ще ви избави от печати, от всичко ще ви защити. Ама няма какво да едем. Е, как няма какво да едем? Има какво да едете. Аз съм ви казвал, нали моя пример. Бех без работа, бех болен и казах, Господи, яде ми се риба. Излизам с двора и в градината скача една риба. И аз помислих, че е жаба или нещо друго. Риба! И сега, като го казвам на тия там, абе некои штъркал е го носил, вика е изпуснал. Абе викам дали штъркал или некои змея е носил, не знам. Важното е, че в градината намерих риба. Нема да ни остави да измрем от глад, но трябва да устоим. Трябва да устоим. Подготвят се работи. Ето тия молове с това се гласят. Защото дребната търговия всичко ще изчезне, печата, за да гледаш в мола. Иначе не може. Обаче Господ ще ни опази, ще ни защити. Не се бойте. Не се бойте. Ама некъде, нали, вече го правят в Швеция и в Америка, им слагат, за да могат да ги следат на полицията. Слагат му печата, да го, нали, отива при бандитите, като нашите полицаи, дето сега ги изловиха. Нали, ако имаха чипове, воля там от кварталното ще да види, че крадат коли. Не бойте се, не се грижете, Исус казва, не се грижете за утрешния ден, защото доста му е злото, което този ден прекарате. Не се грижете какво ще ядете, не се грижете какво ще пиете, не се грижете. Господ има грижата, ще се намери. Това не значи, че не трябва да легнем и да не работиме. Не трябва да си работиме. И да легнем и да чакаме да пане крушата в устата. Това не го е казал Господ. Защото като станаха промените, един брат, той е в Америка сега, Боби, беше казал на едни сестри, на Бойка, на други, напускайте работа. Ето, Бог казва, вашия небесен отец браните нито сеят, нито копат, нито женат, на вашия небесен отец и храни. Господ ще ви храни. И те напуснаха работа и закъсаха и нямат какво да работят и почаха да гладуват и станаха продавачки там по това, по пазара да могат да продават, да си изкарат някой леп и се разболяха. И викам, и това съвет, защо го приехте вие? Вие сте християнки, вие сте от 20 години ходите на църква и не знаете ли, че писанието пише, който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Това не го ли знаете? Ами ще слушате някакъв фалшив проповедник сега. Той може да е много велик проповедник, но той е решил сигурно точно тук да не се грижиме за нищо, да не работиме, да лежиме.
Не може, трябва да се работи, но трябва да има мир. И най-големият враг на човека е сребролюбието, защото то е корен на всички злини. Някои евангелски преводи е на много злини, но в синодалния е на всички злини. Сребролюбието е корен на всички злини. Оттам започва всичко. Нали? Още от малки децата да си имам пари, да си имам това, да си имам това, да трупаме. Парите не са от дявола, нали? Парите са нужни, за да може човек да преживее, да се нахрани, да си купи дрехи, облекло, да си плати консумативите. Но когато те стават цел в живота на човека, той мисли само за тях и вече става роб и това е страшен бурен. Страшен. Страшен бурен, който може да докара хората нали, до окаяно състояние. Може да ги накара да си продадат вярата. Знаете какво стана с Юда Искариотски? Какво направи? 30 сребърни. За 30 сребърника си продаде вярата. И аз искам да ви кажа тук една история. Как изловиха 50-ните пастери заради пари. Сънувах сън. Иди кажи на пастир Иван, да не пипат парите, които им предлагат от чужбина, защото с тия пари ще влезне зло в църква. Отивам аз и му казвам. Той казва, ела тук напред, седни на стол, празна църква. Кажи, иди кажи на Иван, да не пипат парите, които им предлагат от чужбина, защото с тия пари ще влезне зло в църквата. Ако не послуша, ще умре. И аз му казвам. И той каза, да, не, първо ме попита, ти откъде знаеш за тия пари? Абе, викам, нищо не знам, бе, човек. Сънувах един сън да дойда да ти кажа. И ти казвам. Той вика, така е, верно. С тия пари може да влезе зло в църквата. Обаче на следващата неделя казвал да му, дошъл един тука и ме заплашва, че ще умра, ама аз съм още жив. Искам, прибрах пари. Отивам при една сестра, 90 годишна, тя ми се похвали, вика, дадоха ми 800 лева. Едни пари са изпратени от чужбина, дадоха ми 800 лева. Викам, върни ги обратно. Разгеле пък идва там един друг пастир от провинцията и казал, тия пари, които са ти ги дали, те са за мен. И тя му ги дава жена. И минава още известно време и един по един ги събраха всички пастири и ги вкараха след това. Викат и тая сестра 90 годишната, нали, аз бех там на делото ги наблюдавах. И те викат, къде е? Мария, къде е? И тя 90 годишна, не може да ходи жената. За кой е сега Мария? Не може ли? А на църква може да ходи. А тук в съда не може да дойде. И тия хора ги осъдиха на по 4 години. 4,5 години, 3 години, на 2 години, на 8 години. Защото са вземали от тия пари. От тия пари, за които Господ каза, не ги пипайте. Тия пари са били белязани, те са били подготвени, изпратени нарочно, за да се наловат хора. Е, не са прави управниците, защото вкараха един брат там, за това, че на няколко стари жени е занесъл по един плик с 100 лева. Нали, на вдовици тогава пенсиите беше по 20 лева века. Пенсиите като навърши 70 години и става 27 лева. 20 лева пенсия. И тия бедни женици, самотни, значи този брат е вземал тия пари и им е раздал по 100 лева. И за тия, за тая някоя дейност го осъдиха 4 години и половина. Слава Богу, че се намериха хора, че се дигнаха журналисти от
от целия свят, от Нигерия дойдоха журналисти, нали, за негова защита, и като се разбра целият свет гръмна, че за 300 лева са вкарали един човек, че ги е раздал, нали, не ги е откраднал, а ги е раздал на другите. И така стана, че той се ожени за една от журналистките и замина за чужбина. Какво стана с сребролюбието? Не ги пипайте тия пари. Не пипайте чуждото. Не го пипайте. Не се радвайте на такива богатства. Защо стана? Ами защото са сребролюбиви. Защото Исус изобличаваше фарисеите, книжниците, свещениците, че са сребролюбиви. Сребролюбиви. Затова, ако ви дават такива пари, нали, аз ви казах един път, че сънувах. Не сънувах, а ставам и чувам един глас. Ти можеш да станеш наследник на несметни богатства. И аз питам, а защо ми съм? И дока млъкна. Защо ми са тези несметни богатства? За къде ми са? Защо? Какво си направил? Борец? И после? Има едно, а после? И как ще ги взема тия богатства? Сега, не знам, там на един брат чужбина са му предложили никакви пари, нали, няма да казвам кой какъв е, но аз искам да кажа, нали, на близките му там, за един случай, моите съседи. Брата на моята съседка го намериха убит при язовир Студен. И неговите приятели викат сина му и му казват: Росене, ние сме приятели на баща ти, много съжаляваме, че така се е случило, не знаеме кой е убийца, кой какъв е, но ето ти $1000, иди по морето да се разсееш малко, нали, да си поживееш малко, Росен отива на морето, изяжда парите, връща се Росен, и го викат тия приятели на баща му, дават му една снимка и казват: Просене, видиш ли това, човек? Ние ще ти помогнем. Ще те оборудваме, но ти трябва да го убиеш. Чакай, аз не съм убиен. Не си убиеш. А мое да ядеш долари. Долари мое да ядеш. Връщай доларите. И там, как му се казва, леля му, идва при мене, какво да правим, дай да намериме, нали, аз нещо да направя, намерих от нека да ми помогна назаем, моля ти се. Но слава Богу, че нейната дъщеря беше в Италия, там работеше, събраха $1000, върнаха им парите и това момче се усмихна. Нали, откъснат се. Затова, кой казва тази дума? Англичаните. Няма безплатен обяд. Няма безплатен обяд. Не може да ти дадат 2000, 5000, 10000. Един брат работи в Гърция и ми казва: отидах да търся работа. И там дойде един човек и казва: работа ли търси? Да. Ела с мен, ще имаш 1000 евро. Месечна заплата. Какво трябва да направя? Качи се в тази кола, това такси, и отивай на този адрес. Еди на кой ти, кажи на таксиметровия шофьор къде да те закара. Там ще звънеш на един звънец, едни хора ще ти донесат ми един пакет и ти след това ще ми въдеш на мен, на този адрес. Отивам и аз на този адрес, звъна, излиза една женица и не мога да ги събера толкова пари, моля ми се, не ме убивайте. Ето, събрала съм всичко какво имам и му фърлила в ръцете парите. И моя брат се сеща какво е направил. Използват го за мулен.
Нали знае, да моля да пренася пари. Телефони и мами. И кой? Телефони и мами. Други. Ама те са и телефон, същата история. И той пърля парите и вика, не ми трябва такава работа. Казал от таксиметъра, бегай, спасявай се и ти. И казва на жената, бъди се полицията, бе, никакви пари няма да даваш. Но те ми казаха, че му убият. Няма да те убият. Разбирате ли какво става с тия пари? Но некои са се съгласили. Некои са се съгласили. И аз знам за някои младежи, които закъсаха по друг начин. Млади хора им казват, искаш ли да спечелиш малко евро? Ами да, искам. Намери си в планината, некъде далече, некое затънтено место, където не ходят хора. И го разкопай. Ние ще те вземем едно семе. Да го насееш там. Нали? И като порасне, ще отидеш да го оженеш и ще ни докараш. Ще ни докараш това нещо. Той, ама какво е това семе? Виж какво. За една година от това семе можеш да изкараш 10 или 20 хиляди лева. И аз си викам, 20 хиляди лева не са малко. Не са малко, е той младеж. Не са малко. И викам, и какво направи? Отказах, защото току-що век повярвал в Господ. И благодаря на Бога. Ако не бех, вика, повярвал, щех да се фана на бъдеца. Щех да се фана на бъдеца. Какво е това? Кои се хващат по тази вина? Сребролюбците, тия дето искат да получат пари без да работят. Без да работят. И така, не значи, че ние трябва да легнем. Напротив, трябва да работим. Трудолюбивите ги хвали още в притчи, нали? Знаете, че да бъдем като пчеличките, като мравките, вземи пулко от мравката и така нататък. Има такива приказки, песни там на мравката и какво беше, и Штореца. А когато, какво беше, снег забърска, що ще чиниш ти зимъска. Еми, срам не срам, става просек. И така, срам не срам, летото лежат. И после идва при мен, вика, дай ми пари си купа дърва. И ти си викам, там до дървата. Живее в лапайнато дървата. Аз съм ходил там, нали, къщите са до гората. А тая гора трябва да се чисти от паднали дървета. Искаш една бележка от мета. Ма вика, аз не имам брадва, вика. Човека не имам брадва и не мога да си набери дърва. И цяло лето търси брадва. А зимата, оле, умирам от студ. Умираш от студ. Така че инициативни хора, които работят, които се труждат, които помагат, това Бог ги благославя, благославя труда им и ние се молиме. Господи, благослови ръцете, труда на ръцете на нашите брати и сестри. Това, което работят, да успяват, да благоуспяват. Нали? Там имаме на село, имаме гледат кози, аз като това овци, като отида там се моля и викам. Бог да благослови учиците ви, да са живи и здрави, да ви раждат добри и те. Благодариме, благодариме, ти благодариме. Господ да ги благослови такива хора. Един мой съсед ми разказваше, нали, той кой даре. Една година вика, се роди много. То така е било от там името долу Камарци, защото имало много сено една година, много жито, по 2 метра житото и натрупали камари с слама и с сено. На едното место една камара, на другото место друга камара. На едното место е долната камара, а горе е горната камара. И долната камара става долу Камарци. Горната камара, горна камара. И тая история се знае от селяните. Имало е някакъв там човек, който е бил инициативен такъв. И този моя съсед казва, една година нещо да
същата работа. Много сено, много жито, и аз само трупам. Вика, наредих, натрупах много, закарах в двора там, в градината. И купих такива есента, нали, овци, не есента, а през лятото още овци, които са слаби, мършави, такива, дето, нали, не искат да ги, те ги продават за клане. Но като ги захраних, вика, и ти овци през зимата, като почнаха да се ягнат по едно, по две, по едно, по две, по едно, по две, и от 50 станаха 150 овци. И така, от тогава, защото го питаме, вие от колко време сте овчари? От този момент и аз, и баща, и сина ми, и внука ми, нали, и сега в теки е сето там. Пак също, ама то сега нямате. И край, свършиха и овци, и крави. Какво е направил човек? Ами труди се. Труди се и Бог благославя. Така Бог благославя. А не да отидем и да пуснем пиш от тото три, благослови ме Господи да спечел. От други. Пишат нещо в интернат, че някой е вземал 7000 билета от лотарията и нито един не печел. Точно така. Как се направи така, че па в един куп па да не ме печелиш? Така че, сребролюбът е води към какво? Към хазарта. Хазарта да печелим без да се трудим. Има много хора, ето тия сестри, ето идват от турците, между нас, туркери. Те работят, миличките, нощно време, печат такива банички, нали? И имат на няколко места в София, продават хубави, вкусни банички. И изкарват парите, дават ги на мъжете и мъжете в бингото и град на хазарта. Ами ако се, ами ако вика, се заклати, ами ако спечели, ма нема да спечелите, бе момче. Ма нема да спечелите, бе те. Ония, дето ви събират парите, какво си мислят за по-глупави от вас? Те играят с дявола. С дявола играят, как ще спечелите? Те дявола ги лъжат, так ти сега иска да спечелиш и да надхитриш дявола. Не може да го надхитриш. Не може да го надхитриш. Ами ако се закваси, няма да се закваси, нали има една приказка, един квасел там морето, сипвало кисело мляко под кваса. Какво правиш бе, кваса морето? Каса, ами е па ако се закваси. Закваси, ама няма да се закваси. И така... Трябва да е отсъх температура. Другите, последните, четвърта категория са уния, които добро сърце. Добро си, чисто се, приемат чистото си и го пазват и разсъждават върху. Чуят един стих, втори стих, някой казват нещо, мислят върху него. Седнат, читат Божието Слово и разсъждават върху него. Не се отклоняват. Не бързайте, когато сядате да четете Словото Божие или заставате на молитва. Не бързайте да изговаряте много думи. Хората мислят, Исус казва. Некои си мина много говорене, ще ги чуят. Помълчете малко, замислете се, пред кого стоите, каква книга държите. Защото, нали, Куличев го е казал, че на времето, когато са преписвали книгите, са ги преписвали на ръце. 7 пъти той, който преписва Библията, си е мил ръцете. Измие се ръцете, избърши си ръцете. Пак отива, пак си измие. Пак 7 пъти, докато се мие и се бърши, да си дава сметка какво пише и какво превежда. Какво превежда, защото ние сме свидетели някакви момичи, да му отварвам, сега ще превеждат Библията. Те не си дават сметка къде отиват. Те не си знаят сметка. Като изкриват едно изречение и напишат някакви фалшиви неща, това нещо ще повлече маса хора в заблуда. Маса хора. Ай тях съм. И тях самите слагат си грех. Ама те ще отговарят, те ще ги, защото тия хора ще отидат в анатема. Понеже казва, ако някой
изкриви Словото. Ако някой провал нещо по-друго от това, което е записано тук, анатема да бъде. Нали? Галатяните 1:8. А тая анатема означава отлъчен от църквата за вечността. Да няма нищо общо с Христос. И обречен на унищожение. Това значи анатема. Хората ми анатема. За тая дума има нещо страшно. Има нещо страшно и те си мислят, че се прославиме сега, ето така ще стане. И другия борен се нарича земната слава. Земната слава, сега на ден гледах за Ататюрк някакво предаване. Има, нали, не е тайна това на зета на сестра ми, неговата леля е била приятелка на Ататюрк. И има такава легенда, те ги споменаха и на телевизията, и, обаче баща е казал, режете главата, но на Ататюрк няма да те дам. Баща е бил генерал. Чингис Хан, Сталин, Ленин, Хитлер, Александър Македон. Земна слава. Земна слава. Но докъде се стигна? Реки от човешка кръв. Реки от човешка кръв. По времето на войните на Чингис Хан, доколкото не мога да си спомня, но мисля, че около 50 милиона са загинали, 24 държави е победил и ги е порубил и е клал. И къде е сега той? Предполагаме. Предполагам. Хитлер, къде е? Къде е Хитлер? Там, на същото място. Там. Сталин, къде е Сталин? Неговите си хора. Нали знаете неговия девиз? Ес човек, ес проблем. Нет човек, нет проблем. Аз се чух това от негов адъютант в Одес. Той отива при Сталин и Сталин го пита. Макаренковските училища, какви граждани на Съветския съюз произвеждат? И той му казва. Крадци, разбойници, мошеници, те са по затворите. И той казва. Какво? И той го пита. Какво да правим друга Рустана? Разстрелят. Разстрелят. И проблема се решава. И проблема се решава. 60, според свидетелство на генерал Лебед, на една октомвриска революция, не помня коя година беше, той каза, по време на революцията, контрареволюцията и борбата с бандитизма, в Съветския съюз са избити 62 милиона души. По-късно Путин каза, че са 52. Дали са... Не би да са много, да. Дали са 62 или 52, това е народ избит. От какво? От амбиция. Заради новото общество. Нали, когато ги говоря с тия някои атеистите, така човечеството върви напред. Така ли ще върви? Така ли? Ония, които са гледали Русия, която загубихме, ще видят във филма, че Русия не е била такава изостанала, загубена, каквато нас са ни е представили. Русия по това време е произвеждала и такива, и кораби, и железници, и какво ли не. Русия е била разцвет. Но всичко това е станало, защото аз си мисля, и сигурно греша, защото руската мила, нали, наша сестра православна вяра се закваси с много окултизъм. Окултизъмът е влезна в църквите. И той е окултизъм, нали, знаете там сигурно за какво беше това. Те тук го правят на светецето, на разбойник. Тето е имал дарба на лечение. Кашпировски? Кашпировски? Не, той е по-моба време. Кашпировски е лицея. Както и да е. Но много хора са се заплели с окултизъм.
Голяма част от православните християни в България вярваха на Ванга. Те считат, че това е пророчество. Имаше свещеници, владици, които искаха владици, аз съм говорил с епископи. Ама чакай ви, брат Петре, ама тя казва истината. Ама тя помага, какво помага? Ами некой си загубил някъде е магарето и тя му казва къде е магарето. Но викам, дявола знае къде е магарето. Ма дявола знае къде е магарето. Вие мислите, че той не знае. Ето, гадаринеца, който беше овладан, тива от Гадара, знаеха ли кой е Исус? Не. Не знае. И защо не знае? Ми казаха му да се маха там. Ама гадаринеца? А гадаринеца знае. Кой беше в гадаринеца? Дявол, бесовет. Дошъл си преди време, Исусе, сине на Всевишния Бог, да ни мъчиш ли? Те знаят. И тогава, нали, така мисля, защото Свети Иван Кронштадтски предупреждава, нали, други такива техни свети, нали, народ, по това време. Русия да отстъпи от окултизъм, да не слуша Лев Толстой, да не слуша разни други фалшиви учители, защото той на 1908 година, на 1 януари вижда видение. Планини от човешки трупове и реки от кръв. И Господ му казва, това ще стане с Русия, ако отстъпат от истината, ако отстъпат от Евангелие. И това стана. И това стана. И сега Русия напредва, ама само тя ли напредва? Напредва къде? Само тя ли напредва? Другите не напредват ли? Дето не са се проляли реки от кръв. Откъде идва това? От славата житейска. И сега тия мирички там, дето тичат младите по рок-концертите. Ами тия звезди къде отидоха? Дето подписаха договори с Сатана, за да им помага. 40 души са се самоубили. Едни се самоубива, не стигнаха, а не мога да стигнат до половината от дните си и там пише в Библията. Сега говори се, дали верно не знам, но за Хитлер, че също е сключил 15 годишен договор с Сатана и казал на Сатана, дай ми 15 години срок и ми помаги да оправя този свят. Значи Сатана ще оправи света. Как ще стане? И може би има нещо верно, защото срещу него са правени около 50, ако не се лъжа, опити за убийства и не са могли. Некъв младеж там от 3 метра не е могъл да го застреля. Нещо е станало, не може. Некъв снайперист го е целил и той не е могъл да го уцели. Обаче е бил много болен. Кой? Хитлер. Хитлер е бил много болен. Болен. Ами бил е той, ти дето ми е даде ковещо. Климов. Климов. Григорий. Другара Климов бил шеф на КГБ. Там на некоя отдел. 13-то отдел. 13-то отдел, който занимава с побъркване на хора. Значи като го наберат някои, хранат го, правят го и той човека отказва. И той завършва книгата с тия думи. Оказва се, че голяма част от световните лидери в света са ръководени от една личност, която се нарича, не помня как той я наричаше, някаква друга личност, обаче народа я нарича дявола. Така завърша книгата. Голяма част от световните ръководители са ръководени точно от тях. Нали, какво да правят, колко народ да избият, нали? И затова, а това какво е? Слава. Да се издигнат, да станат маршали, генерали, генералисимуси. И сега идва въпроса, може ли тия генерали, генералисимуси или там полковници, или директори, или президенти, или министър-председатели, министри да спасат? Могат. Могат, как? Като постъпват като Корнили, като приемат Исус.
като постъпват като кормили. И приемат Исус. Могат да се кормят. Господ дава шанс на всички човеки, колкото и грешни. Но на тек не им се иска да постъпват като кормили. Могат ли богаташите милионерите да се спасат? Могат. Могат. Като постъпват като кой? Сещате ли? Захей. Половината от имота давам на сиромасите, което съм вземал и справедливо и увръщам. Не стана спасението на този дом. На целия дом, не само на Захей. На целия дом. Господ е верен, той държи на думите си. И накрая четвъртата група, ония, които добро сърце пазя Словото и то дава плод. То дава плод. Как дава плод? Господ нарежда. Ние сме само в ръцете. Той ще ти прати човек, на който да му кажеш. Или той човек ще те попита. Абе, ти си вярваш човек. Не ме интересува нещо за къса, какво да направя? И ти ще му дадеш, ще му посееш семето и това семе ще даде плод. Нема да сееш на асфалт. Нема да сееш на асфалта, защото ще те ръководи Божия дух. Когато държи Словото Божие в чисто сърце. Когато го държиш в чисто сърце. И той знае как да те употреби. Но преди това трябва да се учиш. Трябва да четеш Божието Слово. Некой беше казал, че истински учители са само ония човеци, които цял живот се учат. А не да завърши един курс там, как се казва тия за... Библейски. Един библейски и става учител. Или да речеме един курс там завърши за свещени и става свещени. Нали, съкратен курс, оп, свещени. Или учител, или пастир за един библейски курс. Учител е оня, който цял живот до края на живота си, преди да си отиде и да издъхне, се учи. И той, без да иска, нали, това некъде съм учел некъде, той и да не иска, той става учител на другите, защото вече придобива, нали, придобива практика, ако е музикант, вече най-много работи във всяка област от живота. От живота. Сега аз вчера и оня ден отворих да прочета там за Сендо, нали, академик Сендо. Неговата майка е евангелистка, тя е на доктор Толм там, завършила е в семинария, заедно с майката на Вапцаров. Двамата, двете майки, вижте, едната майка възпитала Сендо, а другата Вапцаров. И двете са учили в едно и също училище, в Самоков, в евангелското училище. Двете са евангелски майки. Един е Вапцаров, другия е Сендо. А той цял живот се учи. Цел живот. На 12 години баща му го е назначил директор. На 12 години е бил директор. Имал е някаква фабрика или какво са има и той е 12 годишен е бил директор. И ме правил сметки и така нататък. На 4 години ли е, от 3 години ли е започнал да смета там с сметките да се занимава, нали? Той е, некои го отвърлят, казват, че не е. Но, какво каза той, когато стана промяната, аз го помня, пред народно събране, излезна и каза. Псалмите цитират. От псалмите цитират. Цитира от псалмите. Всички съгрешиха. И вкупно. Извършиха гнусителя. И не заслужават да се прославят. А той каза, всички съгрешихме и извършихме зли дела, не заслужаваме Господа ни прославя. И вкупом негодни... Така че човек може да бъде и учен. Не, вкупом негодни станахме.
Купо негодни, ама в друг превод те извършили глупости. В този гръцки е купо негодни стана. И така човек може да е прославен академик и въпреки това да вярва в Бог. Може да е маршал, генерал и да вярва в Бог. Али? И да вярва в Бог. Може да е президент и да вярва в Бог. Сега, доколко ние им вярваме на президентите, нали? Защото, нали, съжалявам, няма да казвам имена, но когато станаха промените, целият Централен комитет познаха в Александър Неси. И аз отивам на църква в Александри, днес и там милицията не ми дава. Чакаме, днеска не дава, не може. Макайте се. Заградили там вратата и не ни пускат. И, о, антураж, дайно. Петър Младенов го изнаха вътре и после ги гледам на телевизията, хората запали свещи, ама така ги държат. Нали, направиха се на... съжалявам, че го казвам, нали, за покойниците не трябва да се говори нищо. Петър Младенов държеше свещ. И Господ допусна аз да отида там в Церово, той има вила там. И един брат, който е на Санър, на Санър с Петър Младенов, и той казва, е тук, неговата къща е, това е министър-председател, много е болен, ма много. Викам, иди го попитай, иска ли да отиде при него или да даде една дреха, да се молиме за него, Господ да го изцели. И той отиде. И се върна и казва, не иска. Когато му казах, едни хора са дошли тук да се молят за болни, че има евангелизация в Церово. Искаш ти да се помолят и за тебе, дай една дреха, Господ може да изцели. Не, аз съм атеист. Никакви молитви за мен. И защо държи свещакото си? Какво значи това? Ритуално. Жалко, можеше. И в съдния ден Господ ще му каже, аз дойдох на вратата ти. Пратих той мой раб там да те попита, искаш ли да се помолим за тебе. Аз бех дошъл да те изцеля. Защо не прие? Не, защо не ме прие? Нема такъв човек. Бил президент, бил какъв ще да е, че Господ допуска да чуе. Нема оправдание. И блажени са тия, които дават плод, защото пазат Словото в чисто сърце и дават плод. И няколко думи за светилото, ако някой е приел Словото Божие, той не може да го държи под шиника, то не може да се скрие. Не може да се скрие. Една сестра казваше, в нашия вход живееше едно семейство и те се различаваха от другите, кротки, смирени, хората, другите мъже псуват, пият, пушат, тия кротки усмихват се, нито псуват, нито пушат, нито пият, какви са тия хора. И аз един ден изпрех и казвам, вие какви хора сте ви, да тия не сте ли от тази земя? Вика, ние сме християни. Така ли, пани, и ние сме християни, аз съм християнин. И аз съм християнка, ама си попивам. Грозно, възливо. Али попива си жената и е християнка. И те ми заповядайте, елате на нашата църква. И така вика, аз отидах, започнах духовна църква, дадаха ми Евангелие и така повярвах. Ето. Без да говорят. Без да говорим на хората, да не вие да сме християни. Обаче, ако не се различаваме от другите и се караме, и се съдиме, и се кълнеме, няма да ни познаят, няма да кажат, че са християни. И така светилото трябва да свети на другите, не може да го сложим под шиника или под одъра, а на светилник. И тук няма нищо тайно, което да не стане явно. И ние криеме сега работите, той е брат, той е да го защитим, да го опаем, а то всичко ще излезе наяве.
да не стане известно и да излезе наяве. По времето, преди 50 години, имаше много хора, нали, аз имах откровение, че по църквите, евангелските църкви е пълно с доносници. И сега тия доносници излезоха наяве. И не могат да се скрият. Излезнаха им досиетата и къде е, всичко стана наяве. Не може нищо да се скрие. А когато им казвахме на тях, те лъжеха, нали, Господ откриваше. За един брат се молихме, имаше нещо в главата, молихме се, Бог го изцери и Господ ми даде сън, че отиде и ме предаде там в улицата, в една такава стая с един пикус беше. После един пастир и той отиде в същата стая на същото место. И дойде време, когато следователа от държавна сигурност ме, ако знаеш колко хора идват тук за да те клепат, ако знаеш колко хора идват, освен това, вика, едни пишат и говорят против теб, че си такъв, а другите казват, че си точно обратно. И аз вика, не мога да разбера кой е истина. И затова те моля, кажи ми истина. Викам, не мога, не можеш да познаеш. Защо? Не можеш да узнаеш истината, бе, другаро майор. Ама как бе? Но така. Защо? Защото вярваш на лъжата. Но ти им вярваш на тия лъжци, дето са дошли да говорят за мен такъв, такъв, такъв и искаш да знаеш истината. Не може, трябва да повярваш истината и тогава ще, тогава ще узнаеш истината, когато повярваш на истината, а истината е Исус. Истината е Исус. А той ми се смее. Викам, Исус за нещо, за какъв е Исус за тебе? Смисъл и съдържание на живота ми. Ха-ха-ха, глупост. Еми, не мога да познаеш истината. Не може. Всичко ще стане явно. Да не си въобразява някой, че ще се скрие. Нали, къде се скриеш? Къде? Пише там в Исус син Сарахов, нали, това, който прави на тъмно, краде, лъже, върши неща и вика, никой няма да ме види, тук стените ме пазят, еди, какво си ме пазя, той пише там, автора. А той, горкия, не знае, че очите на Господ са 10 000 пъти по-силно от Слънцето. 10 000 пъти по-силно от Слънцето и вижда на тайно, на всяка. И не можем да се скрием. Нема да можем. И накрая, внимавайте проче как слушате, понеже който има ще му се даде и който няма ще му се отнеме това, що мисли, че има. И много хора тук се заблуждават и мислят, че това е за материалните неща се отнасят, нали, че който има, нали, много, който е милионер, ще стане милиардер. Нали, който има хиляди, ще стане милионер. Тук става въпрос за духовните дарби. Тук става дума за духовните дарби. Тия, които отхвърлят дарбите, ще им се отнеме това, което те мислят, че имат. Те си въобразяват, че имат. Те си въобразяват, че имат дарба мъдрост. Но това не е дарба мъдрост. Други си въобразяват, че имат дарба знание. Това не е дарба знание. Много хора мислят, че дарба знание е да читираш цели стихове, на цели глави от Библията. Това е зубрене, това не е знание. Знание е да те дарва знание, да получава знание за неща, които никой не ги знае. Никой не знае. И Святия Дух ти ги открива и казва, това е така. И когато човека знае, когато човека знае, нали, той е спокоен, сигурен, уверен, това, което прави. Аз сега си спомням за един случай, където и беше открито на един събор в Пловдив, че там ще проповядва брат Георги Тодоров. И когато отидахме там, нали, аз пах там, сега той е пастир в един младеж, в Пловдив 50-та църква, и се събрахме, но тогава бехме младежи. Но на мене Господ ми откри, че проповядва Георги Тодоров. Нали? И аз трябва да отида и да му кажа, предложи пред църквата да се молим за теб. Има опасност за живота. И той казва, и те всички, брат Заре ще приходи,
Той беше председател на 50-та. Вика, момчета, няма да прокладва, брат. На кой? Брат Йорито Гро. Ха-ха, брат Йорито. Няма бе, Заре бе председател на това бе, да. Заре ще прокладва. Ама няма да бъде Заре. И после, ме пи, ти откъде знаеш? Не знам, Господ ми каза. А, Господ ти е каза. Колко има, бе? Ето, Господ ми е каза. И аз му казвам, брат Йори, някакво опасно те грози. Моля ти се, кажи да се моли църквата за теб. Не ми е удобно. Не ми е удобно. И брат Чико е казвал, най-големия грех на християните е неудобство. И вие знаете, Йори Тодоров, грех от затвора и оттам ми изкараха мърса. Грозила го е опасно. А той трябваше да каже, братя, не знам какво, но и той не е повярвал. Сега това брат те търпи и говори, това е опасно. Да се молиме за теб. Нема, ние се молиме за другите, Господ ще промисли. А той знае, знае защо. Те са му кроили някакъв капан, там Господ да го запази. Но мисълта ми е за знанието. Това знание идва отгоре, това не е зубрене. Да зубриш цитати от Библия. И да ги казваш къде трябва и къде не трябва. Нали, за мъдростта се говори, че там той мъдър човек ще каже нещо, което е там, където му е мястото, а не ще му казва, дето не трябва да го каже. Нали? А и мъдростта също се дава отгоре, от небето се дава. И така че тия, които имат или тия, които благодарят на Бога, Бог им дава още. И от дарбите си, и от отложенията си, и от помазанието си. А тия, които нямат и мрънкат и казват, ей, на мене Бог нищо не ми е дал, аз нямам нищо, не може да нямаш нищо. Не може християнин да нема нищо. Повярвам Бога, простени са Бога и той да нема нищо. Има нещо. Обаче се огледай какво ти е служението. Не дай да отиваш там, където не е за тебе. Нали? Виж къде те праща Господ. Защото всички сега, милите сестри, искат да станат пастирки. Сестрите, миличките, искат да станат пастирки. Ама това не е за вас, бе, мили сестри. Там пише жената на Шип църква. И имат проблеми сега. Имат проблеми и се сърдат, като им кажа. Проповядваш ли в църквата? Проповядвай. Аз моля женство. А сега? А сега като си закъсал? На къде? Или нещо друго? Може жената да бъде пророчица, може да бъде тълкователка, може да бъде, нали, как Бог да използва, може да има и царителни дарби, може. Но Бог казва да учи в църквата и да не учител. Защото не е дадено на милите сестрички. Нали, те са по-такива емоционални, по-нежни, обаче работата е в църквата, че не трябва да бъдем нежни. Макар че Исус казва, че той е бил нежен там, за кои беше, на кои беше за коринтяни. Мъжете са по-строги. По-строги са. Казвам ви за онзи ден бехме на едно семейство. Нали? И той, майката, така, милото, така, милото, иначе та ученичка, там 8-9 или това. Обаче, бащата замерисал нещо, му замерисал на цигари в апартамента. Тя бе вика, мирише ми на цигарите. И те там, нали, децата. Ама те у нея отгоре, над нас пушат. И той ги проследи и ги паща. Там ми казва, отутре, никакви пари. Нито една стотинка няма да видя. Аз си давай джобни пари. Никакви пари. Аз пари за цигари няма да давам. Аз съм християнин и пари за цигари не давам. Ако ви хвана, че намерите от други и пушите, направо ще ви свърля, ще ви затворя вратата, работете, пушете, пийте, правете какво, но с ваши пари. От тогава не ми замериса на цигарите.
Защото майката ще казва, ама не им се карай, те сега всички младежи, нали, те това опитват. Да. Те опитват. Така стигнахме до тук. Внимавайте прочие как слушат. На който как слушат, като слушат и казват, слава на Бога, Господи, благодаря ти, че си ми отворил ума да разбирам писанието, благодаря ти, че си ме привлекал, благодаря ти, Господи, благодарите, благодарете. И Господ ще ви дава и още, и още, и още. А като мърмориме, Господ на нас нищо не е дал, Той на нас ни е лишил, Той, ние сме сиромаси, ние сме такива, ние сме инакви, още по-сиромаси ще станете. Да. Така го казва се, аз не знам, а защо? Да. Ама не, вика, справедливо. Еми не знам, Той казва, че е справедливо. Той казва, че е справедливо. А когато сме благодарни, Той ще каже, добре, добре, да се молиме, сега има само една бележка, трябва на брат Димитър, да, работа. За работа. Значи, кажи, брат Йор. Ако може и за майка ми да се помолите за здраве, тъй като не е добре с здравето и така. За майка ми, Виолета. За майка ти? Да, не, да, да. Не е добре със здравето, има в корема вода, о, има астроби, колкото разбрах, разсица. И така, че е добре. Не бъбръците да събира вода. И не мога да ви кажа, тя се чуди откъде е тази. Как се казва? Чуди, то се отива на друг. Как се казва? Виолета се казва. Беше в болница. Си една дреха. Една дреха следващия път. Ако дойдеш на боли на глас. Само, че тя ходи на иглобождането. Ходи на иглобождане. Иглотерапия. Иглотерапия. Акупунктура. Чай. Не, не, акупресур. Да, да, акупунктура. Това е акупресур. Иглотерапия. Еми лошо е, това е окултно учение. Нема. Няма нищо общо със. Беше в болница, стабилизирахте с много силни антибиотици, оттам отслабна. После беше на един... Къде ходи? При китайци ли ходи? Не мога да ви кажа, не знам. Беше на един рожден ден, била е близо до вратата, настина и оттам пак тръгнаха нещата. Мой началник, Георги Петков, изкочи си крака. Отиде на иглотерапия при... В Люлин имало някаква... Некъв кабинет там на китайци и му казвам, бе, прави си напред си компрес на кръка, бе, ходи при тия ще уредат. Не, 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 те си знаят, китайците са голема работа. Георги Петров, Петков се парализира, напълно. Не може да мръд. Какво са го боли, къде са го боли, ето резултата, аз си го казвам, пред Бога говоря. Георги Петков се казваше, изкъпи си кръка, започна редовно да ходи там да видим при някакви китайци да го бъдат с тази акупунктура и се парализира. И след доста време, така една година или една парализиран, един ден другия началник ми извика, ела да вземеш парите на Георги Петков и да му ги занесеш. И аз ги занесах, нали, и той плаче пред мене, реве, аз се пенсионирах. И Митко Тотото, който е покойник сега, дойде на нашите събрания и вика Георги Петков почина. Ето му и го обожда. Едно изкочване на имен, аз съм си изкочвал краката и настъпиш на криво или нещо такова. Направи един компрес там с топла вода, с морска сол. Не, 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 не. Те знаят. Те китайците знаят. Но ще се молиме за майка ти, Господ да я защити и опази. Но тая вода не е хубаво нещо. Не е хубаво да ти събира. Тя се оплаши, тя много беше се оплашила и заради това го направи. Оплаши се просто за здраве. Потърсила спасение на грешно място. Отстрани. Да, търси спасението на грешно място.
Добре, кажи, Лора. Ами да се молите за мен, защото мисля, че като съм имитирала равни певци, както пеят, като са обладани, може мен да ме някаква такова бяз да ме притесня. Какви певци, бе? Има ни певици, които са обладани, аз съм ги имитирала, защото искам да стана певица и съм имитирала такива, дето те са обладани, те си признават, че имат някакъв бяз. Ама сега искаш ли да станеш певица? Или няма вече? Може някакъв хор църков. А? Честно? Можем в някой хор за Бога да пее. Някой хор може, но иначе. За да станеш известна певица, трябва да видиш през леглото на диригент. Разберете го това. Наш роднина беше програмен директор на Народния театър. И моята парница искаше да става такава артистка. И той казва, за да станеш артистка, трябва да видиш през леглото на режисьора или на сценариста. Иначе не може да станеш артистка в Народния театър. Това е положението. Това е истината за този свят. И в тия решенията на Вселенските събори, които протестантите не ги четат, но там е записано. Да се отлъчи от църквата човек, който играе трагедия, комедия или нещо друго, артист, да се отлъчи от църквата. Да се отлъчи от църквата. Обаче кой го прави? Никой. Сега някой артист скоро почина, голема работа, нали? Царство небесно, дай Боже да се е похвал. Тамплиер. Тамплиер. А още един, такова, още една заповед на Вселенски събори. Истински християнин не може да бъде такъв служител на Бога, артист и воинен. Не може да бъде воинен. А има такива католиците, как се казват тия воини? Капелани? Капелани. Капелани. Не може, това е. Но може да бъде воини. Но да не, не може да бъде Божи служител. Защо? Не знам. Господ е решил. Защото Йоан Кръстител дойдоха воини и го попитах, какво да правим? Задоволявайте се с заплатите и не се клаветете едни други. Не им каза, фърлете оръжието. Нали? Трябва да има воени, трябва да има полицай, трябва. Но не може полицая да бъде полицай, да бъде свещеник. Да бъде полицай и пастир. Нали? Не върви малко. Един пастир, нали? Пистолета тук и на Бога. Затова съветвам те, хубаво момиче, не ти трябва да ставаш певица. И също това, че обичах да се маскирам и даже в рукца съм изпълнен. Ама не може да се маскираш. Забранено е, пише в Библията, да не се слагат, не в Библията, в Вселенските събори, да не се слагат комични, трагични и други маски, защото които го правят да бъдат анатема. Всички тия кукери са под анатема и народът ги гледа и се възхищава. Те са под анатема. Слагат си рога на главите, правят се на вълци, на маймуни, на говеда, не знам какво. Кого ще оплашат? Да оплашим дявола. Ми той не се плаше от тези глупости. Добре, какво става сега с Теодор? Ние се молим за Теодор, е бил много болен, температура да, как? Да, имаше висока, оправи се и сега дига, сваля 37,1, 37,4, дигна, свали. Ходим го на лекар, ми няма нищо, не знам какво е това. Абе и много и други хора се оплакват дълго време, цял месец вика 3,7,2, 3,7,1, 3,7,3. Това е протрахирано възпаление, слабо възпаление някъде. Да, да, ама е възпаление, да се помолим. Да се молим за това дете, знаете. И на нас, като родители, да ни прости греховете, защото за да боледува детето, ние сме си изкривили пътищата, Бог да прости. Еми, може да има наследство на промененост, може деди от баби, кажи Яворе. Да се помолим за сестра Ценка, тя е болна от грип.
Пенка. Ценка. Ценка. Сестра Ценка, по-ревира, добре ли? Тя е по-добре от майка си. А, по-добре от нам. Добре. Може и за нея да се помирим. Добре, кажи, Владимир. Аз съм някакъв проблем, тук ме боли около колото. Ами добре, да си помолим за тебе, но тук да седиш отпред ли как? Добре. Това после? После ли? Сега. Я Панчо там ходи на другия стол. И трудно дъвчено е нещо. Бойче, казвай. Аз искам да предложа Теодора. Спомняте си Теодора и Павел, дето предлагах. Тя също... Имате ли някаква връзка? Някво... Тя се обажда по телефона. Кой? Обажда ми се. Теодора? Често. Да, по един път. А тя иска ли да се моли? Иска, да. Сигурно? Абсолютно. И тя се оплаква, че поддържа една температура и не може да се... Поддържа температура. Защото преди време... Месеци. Няколко месеца. Преди време беха и се обадили, тя казала, аз знам кой е Петър Велев, нема да ме занимавате с него, не искам да се молите за мене. Ама сега е закъсала, що ме иска се молим. Това беше преди 2-3 месеца и каза, че не иска да се молим за нея. А, не знам. А сега иска. Е, що ми искаш, се молим. Не знам, но тя на мен ми казва и аз си казвам, че се молим една за друга. Ама вие се молите, ама ти не знаеш. Питай, искаш ли да се молиме в събранието, където брат Петър говори за теб? Защото тя беше казала, че не иска да се моли. Добре. Не ми говорите за Петър Велев, аз му имам телефона, ако ми трябва, аз ще му се обада да се моли за мен. Не се молете за мен. И ние като се молиме, става чародейство, разбирате. Щом един човек не иска, затова я попитай. Добре. И следващия път ще кажа, иска да се моли. Добре. Кажи, брат. И също за Илина искам да кажа, дето е с двете операции от ръка. Не може без знанието на човек, без иска, той желанието. Бог уважава свободната воля на човек и тогава ние ставаме насилници. Ставаме чародей, когато искаме насила. Той не иска, ние искаме. По словото, брат Петре, когато говореше за, че трябва да се трудиме, така ми се спомни с един стих, който казва: благословението Господне обогатява и трудът не му прибавя нищо. И аз разсъждавам така и си мисля сега, и може да ме коригираш, че мога да се труда, ама ако Господ ме благослови, труда ми няма да може да я направя. Еми, защо народа на времето отива на нивата, прекръсти се и казва: Господи, аз сея, а ти направи да порасне. Благослови това, дето го сея. И Бог го благослови и той бере голем берекет. След това дойдоха атеистите и не ни трябва Господ, ние ще си направим да ни вали дъжд, ние ще си направим язовири и сега ще им кой ги правим, ще ни издават тия язовири. И нема благословение. И се хвалят, нали, гърмат телевизията 200 кг на декар. И там селените от моето село викат: абе ти, какво се хвалят, бе? Ние изкарвахме по 700-800 кг от декар, а тия 200. И високи тоби ми били достигнат. И го питам там агронома, викам, бе, верно ли е, че тия старците си изкарвали по... Бе, верно, ама те на ръце сеят, вика, а ние ради сеялката и тоя дето се не го интересува и тракториста колко ще го насее, как ще той гледа да мине декари. Днес ще гледа насее 100 декара. Е, няма да ги насее, като онзи дето ще ги насее хубаво, така па ще се върне па обратно и после. И сега, след като върнаха нивите, един от там от моето село, вика, ще направя опит на все една нива, един декар, вика 700 кг. Благословено ли? Благословено. Но този човек е вярващ. Той се помоли. Господ да благослови. Защото не само може да благослови, да поникне и да даде. Но ако не го пази Господ и го удари градушката, къде е труда, къде отива? Нема. Затова да се молиме Бог, нали това казах, когато работиме, да се молиме Бог да благослови делото на
Разкрепте дни. Това, което работим, таквото и ще да работим, копаме ли, ще да намери кол, да има благословение. Друго нещо. И още за това Господ говори, че на вас, на външните се говори с притчи, така че като слушат да не разбират и като виждат, като гледат да не виждат, а на вас се говори и обяснява Господ. И затова. Така, и за тебе, че ти друга си го обяснява това нещо, че ако ни се говори истината, могат покурят Светия Дух на вярващите и може да се затворят пътя за спасение. Аз съм го чувал пак от Амвон. И затова аз ми интересно ми беше, че като ми се говори с притчи, може и с притчата, това е една приказка. Да се замислям. Да, да им се обърне внимание, да замисля, защо така се получава. Брат Димитър Куричев казва, че приказката била, притчата била земна приказка с небесно съдържание. Да се замислят и чак тогава, ако решат да поя, Господ знае само. Мислата ми е, че по този притчи. Да, по този пол. Има хора, които се явяват така критици, да кажем, на Господ Исус Христос, казват, ами той, виж как разделя хората, на едни им дава да знаят тайните на царството, а на другите не им дава. Несправедливо е това. Нали, вярно е по-човешки казано, но все пак да... Ами той, защото Исаия казва, че те гледат и не виждат и слушат и не чуват. Още тогава той предупреждава, че той Израел гледа, но не вижда. Защо не вижда? Защото не иска да види. Той, дето гледа и не вижда, той иска да види това, което на него му хареса. Той иска да чуе това, което на него му хареса. И затова казва, се намерят такива проповедници, учители, които да им проповедват неща, които да им харесват, да им гадаричкат слуха. Да им гадаричка слуха и да казва много хубава проповед. Дуайт Муди казва, че в една, на една евангелизация дошла една сестра и ми казала: Муди, много хубава проповед, чудесна проповед. И той отговорил: затова нито един не излезна да се покая. Защото на всеки проповед той призовава. Има ли хора, които да се покаят, да дойдат, да предат живота си на Исус? Има, винаги, даже шефа там, някой шепна, имало атеистично, ние си мислиме, че само при комунизъм имало атеизъм. Още през 17-18 век са имали дружества, атеистични дружества. И тоя шеф на атеистичното дружество излиза и се покая. На всеко него събрание си излиза и хора, само един път никой не се е покаял. И тогава много хубава проба. Защо е била хубава? Защото е погадаличка услуга. Но аз съм си правил експерименти, нали? Отида накрая на някоя църква, бил съм на друга, но отида на вратата и излиза скоро. Добър ден, слава Бога, слава Бога, и питам: абе, каква беше проповедта? И те питат: абе, каква беше проповедта? И сетат се и казват: абе, разказаха там за един човек, който бил болен и бил изцелен. Ма не бе, аз те питам за примери. Ми те първи питам за каква беше проповедта. И те ми знаят. Бръщам се на ума. Слушат и чуват. Дошъл е дявола и ме откранал това, което е проповедно. Добре, се молим да се изправим. Да. О, болничка ли? Абе, с името какво стана, бе? Той инфаркт бил. Добре, ходи на работа. Ходи на работа, добре. И ходи на работа. Янко ми се обади, вика, с името на бичко е получил инсулт. Добре, добре. Но да се молим за сестра Радка, тя е над 90 години. Сигурно, ама няма значение. Няма и на 100 години, да е паш се може. Господи дава силички за употребяване. Слава Таня, която е от Лозен, има просветление и казва: аз съм виновна, лоши неща съм извършила. Това никога не го е споменал. Да, път към покаяни. Амин. Добре. Господи, слава да бъде на името ти.
пак се увлекахме в разговори, но ми приятно ни е да бъдем с теб, да се събираме около теб. Ние те молим сега да погледнеш на всеки един от нас, да ни докоснеш със твоя дух, да ни изпълни със силата си и тая сила да мине от темето на главите ни до пръста на краката ни и да ни очисти, да ни освети, да изгори всички вируси, микроби и тоя демон на рака да напусне домовете ни. И тук се молим, сестра Радка, Господи, макар и на възраст, ние те молим, тая сестра, Господи, много пъти ни е посрещала в тях от 50-ната църква в Хаджи Димитъра. Отивахме там, няколко младежи събирахме се, тя ни срещаше, посрещаше ни, както Марта срещаше Исус. Но ние те молиме да удължиш, да укрепиш живота й и да изцелиш съвършено. Моляме те да укрепиш и нейния зет Симеон, който е имал проблеми, но ходи на работа. Укрепи здравето и силите му. Издигаме сега тази дрешка на Божидар. Господи, да изчезне тази температура. Това показва, че некъде из тялото има някакво възпаление. Ние те молиме това възпаление да изчезне. Точно там, където е това възпаление, го докосни души святи и изцери това детенце. Да бъде живо и здраво и температурата да бъде нормализирана. Молиме те, Господи, и за моята сестра, която вчера или онзи ден е стояла на студено, настинала е, сега е малко по-добре, но те моля също грипните вируси да бъдат изчистени, да бъдат умъртвени и тя да бъде възстановена и тя е вече на 90 години. Но те молим и нея да изцелиш, да я възстановиш, да я стабилизираш. И те молим и за други брата и сестри, за сестра Ценка, която също има грип. Изцели я, изчисти я, Господи, помилвай я, благослови я. Молим те и за Норчето, която също от доста време се обажда, че има грип и кашлица и хрема, ние те молиме и температура, също да я цериш и да я освободиш от това възпаление, което може да е някъде по нейното тяло, където и да е. Моля те да изгориш това възпаление и да я цериш и да я възстановиш. Молиме те и за баба Таня, сестра Таня, благодариме ти за просветлението, за желение, нейното желание да се освободи от греха, да изповяда и да бъде спасена и нейната душа. Молиме те за всички наши брати и сестри, за нашите домове, за нашите роднини и поплът, прибавяйки към спасяващите се. Молиме те за Цветанка, Господи, от Русе, и цария и възстановия. Молиме те, Господи, за Светла, молиме те за другите сестри, които са в утеснение и които са болни и по болничните легла. Изцерявай, благославяй, милвай, спасявай, Господи, слава да бъде на името ти. Молиме те за брат Георги и за неговата майчица, Господи, помогни да се опомни и да разбере, че търси истината на погрешен адрес, да се откаже от тая акупунктура, за да не я увредат. Ние те молиме да свалиш и да изчезне това събиране на вода. Не знаеме дали от сърце, дали от бъбреци, откъде идва, но и цари този орган, поради който тя събира вода в коремната област. И цари и помилва я, благослови брат Георги, негови цари. Молиме ти сега за Владимир, докосни се, Господи, до ръката, до главата му и премахни тая болка в челюстта, да може да се храни нормално. Моля те, ако това е резултат на някакво заболяване, това заболяване да изчезне, ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ. Изцели Владимир от всяка болест и от всяка немощ. Молиме те, Души святи, в името на Исус изцели го. Молиме те за сестра Лора, изцери я, Господи, помилвай я и освободи от това желание, което и се напомня от противника
да мисли да стане певица и тия рок музиканти да идват в главата и да я смущават, моля ти, спрати ангелите си да и запяват тия хвалебни песни, славословия, които величаят Бога и тя да пее и да слави името ти. Господи, ако наистина си и дал хубав глас, с този глас да прославя Твоето име, а не да прославя лукавия по тия рок фестивали. Молиме те да защитиш народа ни от кукери, от други проповедници на сатанински, бесовски учения. Опази народа ни, Господи. Благослови и нас, които сме тук на това място. Ела, Душе Свати, според обещанието на Господ Исус Христос, изпълни телата ни, душите ни, духовете ни, изпълни домовете ни, благослови работите ни, делата, които работим, които вършим, всичко да бъде за Твоя слава. Господи, сега желаем да Ти се помолим всички с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме Отче наш, който си на небесата, да се свята името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай му нам и днес, и прости ни дългове наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни доведе в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Всесъщител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, един съществен същество, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата, и се въплати от Духа Свети, и Дева Мария, и стана човек, и ръка за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребана, и възкръсна на третия ден според Писанията, и се възвежда на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Свети, Господа, живото ражаще, който от Отца изхожда, и Богу се поклоняме, и му славяме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно обещение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот на бъдещия век. Амин. Господи, смили се за брат Димитър Ярчев и за Бойка и промисли за работа. Молиме те за сестра Райна и децата й. Молиме те за сестра Емилия и целия дом и внуците й. Промисли, Господи, за мъжа й да се обърне съвършено. Молиме те и за другата сестра Емилия. Бъди с нас, Господи. Ръководи ни, говори ни, запявай ни тия хубави сионски песни. За тях да чуваме, за тях да разсъждаваме и тях да разнасяме като благоухание сред нашия народ. Благодариме ти. Амин. За дрешката, която издигна, да ми продълго не беше, виждам един влак от тия старите,
старите влакове, гладните, да, и с отзад можеш да видя, излиза от един тунел. Обаче не видях какво влаче са те, си пътнически бяха в вагоните, нещо. Но излиза от един тунел, ясно го виждам, на светлината. Наистина, от излиза, идва върху него нещо от поколението. Затова, като ги говорим тия работи, нали, вие самите и ти, и Антонио, отричайте се от сърце от 10 поколения, ако трябва назад, защото това пада. Хората не го приемат, викат не, верно, не е библейско, това е Стария Завет. Обаче живота го показва, че е Новия Завет. Разбирате ли какво сте? И сега ви, няма наследствено времето. Абе, няма, ама има, ние живота го показва, че го има. Добре, Димитър Количипът обаче казва, че грехът си е грях и в Стария и в Новия Завет. Ами да, да, това е за Стария Завет. Как ще е за Стария Завет? Да не би от обич към родители и прародители, от обич към тях, да приемаме и греховете. Да, така е, ние ги обичаме, ама те няма да ни се разсърдат, ако ние се отречеме от греховете. Те няма да ни се разсърдат. Аз съм дал това пример. Представи си, че ти взимаш наркотици, ти си наркоман. И синът ти научава и казва, обичам майка ми и баща ми, но се отричам от този порок наркомания. Може ли бащата и майката да се сърдат, че детето му се опада? Или от друг порок? Не, отричам се от порока. И затова, нали аз съм призовал, защото ги е страх, както това казва брат Патрико, страх ги е да не обидим. И ги питам, за какво ви трябват греховете на бащите ви и майките? Да. За какво ви са тия грехове? Да ги пази, нали? Аз съм свидетел на един пастир, който каза, баща ми беше един какъв, забима ножа, вики, завъртя ножа. И той се разбрал, драк и умре. Пастир. А, не, това е Стария Завет. Е, не има Стария Завет. Баща ти е продал невинна кръв, ти трябваше да кажеш, баща ми, ми е баща, аз не мога да се откажа от гена, от нани, аз съм него плът и кръв, но не одобрявам това негово дело и се отричам от това дело. Така го пише в Стария Завет в Езекиил. Ма нема Стария Завет. Езекиил пише, ако някой види делата на баща си и не ги повтара и не ги одобря, той няма да отговаря. Но ако каже, браво ма баща ми, добре направи, и той ще отговаря. И то от четвърто колено. Какво правим, когато правим воден завет? Обещаваме чиста съвест и да обещаваме да изпълняваме Божите заповеди. Ние сме, Бог е казал, какво те да направим. Да се кръстим в името на Отца, Сина и Стария Завет, да се обратим. А тук е да се кръщава. Сега, понеже ти каза за тази жена. Има специално проклятие в Вселенските събори, оние, които кръщават само в името на Отца, само в името на Исус, само в името на Святия. Защото унижават другите два ипостаса, другите две лица. И сега масово явление, тук нали, на това беше тук на... Там ги кръщават този един, само в Исус. А без да си дават сметка, че тия кръстници попадат под проклятие. Не може в името на Отца, ти ми кръстите други. Щом си кръстен, ти си в завет с Бога. Ти си включен завет с Бога. Ако той е завет, ти го нарушиш, понеже са ми задавали това. Добре, и Тодор Живко е бил кръстен. Тодор Живко е бил кръстен във вода. Той е спасен. Тодор Живко е бил кръстен. И Бог е верен. И ако Тодор Живко, преди да се отиде, се е покаял и се е помолил и си изгладал греховете, да не спасен завета, той си стои. Но нарушаването не става от страна на Бога. Нарушаването става от нашето. Ние нарушаваме то. Също така мирният договор. Те се подиграват. Е, договор, какъв е то договор? Ами мирният договор е мирен завет с Бога. Бог ти предлага, понеже си във война с Бога и ти казва, човече, ти не можеш да ме победиш. Нема да унищожиш нито църквата, нито вярата, нито Бога. Не можеш. Но аз ти предлагам мир, мирен договор.
този мир, от тебе се иска да си признаеш греховете, да признаеш твоята пълна капитулация, нали, да ме признаеш за мене за победител и аз те осиновявам и ставаш мое дете и аз се грижа напред за теб. И ако погледнем назад в историята, ще видим по този начин Господ искаше да им даде урок на евреите, да се покорят на много худоросор, а те чрез много худоросор се покорят на Бога. Те не се покориха. И щом не се покориха? Айде там. И щом ние не се покоряваме, българите? Айде там. Османско робство. Да. Айде друго. Не се покоряваме. А като се покоряваме на Божието Слово и изпълняваме този завет, той знае, че ние сме немощни. Защото нашата плътта е немощна. Колко ще да се хвали, колко да е главен светец, плътта е немощна. И Господ го знае. И той ни прощава. Но иска ние да влезем в завет с Бога. И затова говорим, нали, че трябва да се кръстим, че трябва да се венчаят хората, за да бъдат благословени. Защото другото, то може, нали, може да живееш. Ма както ти казваш, сееш, ама няма резултат, няма пол. Така че завета е важен. Важен е завет, да имаме завет с Бога. И той иска да бъде наш закрилник, наш защитник. Отхвърляме го, не ни се натрапва. Не ни се. Но човека, най-голямата трагедия на човека ще бъде точно това. Не, пак е отмене. Точно това, че такова лесно спасение си го отхвърля. Нали, Исус е дошъл, отиваме, вик за помощ, обажда се от чека. Абе, вика тук по телевизията, чувай, България, некои дете умира, едно момиче на 16 години, вик за помощ. Идете там да видите това момиче, какво е, що е. Намерихме ние това момиче, звали ме там и да идва една жена с едно куче в ръцете. Викам, нещо по телевизията сте поискали да си вик за помощ. Ние идваме, викам тук да се помолим за дъщеря ви. Ние сме свидетели, аз съм свидетел на изцеляване на всякакви болести, и раци, и тумори, и Паркинсон, и какви ли не. Да се помолим за вашето дете, за вашето дъщеря. Тай, не искам никога да ме излиза вкъща. Не вярвам на вашите молитви. Аз вярвах на медицината, но нищо не трува. Детето ми умира. Абе, госпожо, последни да се помолим на детето ти ли, ви изнеси една дрешка да се помоля на това дете, Господ да ви ти. Не, махайте се. Не бе. Исус съдния ден ще й каже, аз бех на вратата, бех дошъл да им се раздъщерят. Кой е виновен? Исус ли е виновен? Човека не иска. Той не иска. Какво му пречи? Гордостта. Отнемат на децата си спасение. Това е така, че ето казва, дойдете при мен и всички отрудени обрамени, всички, в тази дума всички, убийци, блудници, преводейци, крадци, разбойници, елате при мен тук, да ви дам жива вода, да живеете вечен живот. Не искам. Какво да направи го? Отминава си, той не се натрапва. Добре, брат. Да, и имам още едно видение. Брат Георги, не за майко му, а за него, виждам една чешма пусната и тече от нея бистра вода. Ама силно тече. Добре, да пие от вода. Жаден е да пие. И то сказва, че е жаден да дойде. Когато благодареш, че ни докосва Господ, те виждам тебе в центъра и една група те наобиколила, е така хора от събранието те наобиколила и ти си дигнал ръце, явно има молитва. Да, благодарим на Бога, че не живи и здрави, че мога да се молим, че мога да имаме достъп през стола на Бога. За Теодор, виждам един метроном и той си работи тик-так. Метроном.
за грипа чувам почивка, даже не веднъж, а няколко пъти. Почивка, почивка, почивка. За грип. Добре. Той идва и от изтощение. Хората да имат почивка, а не грипа. А и грипа трябва да има. Грипа да има. Пращате в пенсия. Да. Ама не почиват хората. Да. Свалят температурата и тръгват по улица. Да. А хората от телевизията казаха, моля ви се, уния, които имате 3-7 не излизате от домовете. Абе, 3-4 дена въобще не излизат от домовете. Обаче кой слуша? Никой. За Виолета изповед по мирния договор. Защото има и други неща. Той Гошо ми ги казвам, понеже са между нас двамата, няма да ги казвам. Затова казвам изповед по мирния договор. Така, за Владимир виждам един войник така до тук, с фуражка и с парадна униформа. Владимир, Господ иска от тебе да бъдеш войник на Господ. Божи войн. За Лора. Виждаме облечен в национална Русия. Може да участваш някой танцов състав. Национална. Лора, аз съм мой сън. Много отдавна. Че един пастир проповядваше в една църква, че покриването на главите на жените е ориенталщина, да не си покривате. И тогава сънувах сън, че съм в небето някъде и един хор от жени облечени в национални боси и така срамни шевици, нали, един червено, един зелено и всичките с бели кърпи забрали и пеят някакво славословие и прославят Бога. И доведаха този пастир и го служиха до тия облечени в национални носи и му казаха, пей, обаче той не може само. Не може да се. Донесаха му един акордеон и казаха, свири. И той като каза така, се оказа, че няма пръсти. Няма пръсти. И само тия пръсти му пият. И тия ни стина, не така. И то нищо не излиза, нали, по един пръст не става никаква музика. Някои изтълкуваха това, че с това пръст е сочен, нали, това на ченгетът огня един какъв си, други пък, че е нарушавал 8 от Божите заповеди, а 2 изпълнят. Ама там пише една да за една, ако нарушаваш, пропадаш. Нали, пропадаш, но аз вярвам, той като пастир не разчита на. Тогава му събуха обувките и сложи го в кардиона на краката му да свири с краката, но пак не става. Не се получи нищо. А тия, той е хор от жени, които пееха славословие български, национално, такой с бели кърпи, продължаваше да пее и да слави Бог. И изведнъж той както стоеше, както си е нормален, и стана едно толкова малко чудже. Голяма глава, малки кръпчета и малки чудже. Какво означава това видение? Който наруши една от най-малките мои заповеди и така учи човеците, малък ще се нарече. Нали, той не си слагал кърпа на главата, ама е учил така. И затова небето е чудженце. Да внимавайте какво учи. Може и без кърпи, може и без водно кръщение, може и без това, може и без всичко. Не може, щом е записано в този нов завет, щом го има там, трябва, необходимо, може и трябва. Така че покривайте главите си, сестрите, а мъжете не дейте да учите, да угаждате на жените, на дъщерите си, че може и така, може и че това е ориенталщина. Никой ориенталщина. След него един брат каза, от Янев казва, Божите заповеди са валидни за всички географски ширини и дължини. Отговорим му на него, нали след това. За всички географски ширини и дължини. Нема
ориенталщина, няма ескимоси, няма на екватора, жените трябва да се покрадвали. Това е. Това е най-маличката заповед, тя е толкова лесна. Много сестри казва, да, ама ходих на призор, ще ти раздава призорната, дала съм 10 лева за призора и това си е твой проблем. А няма нужда да се връзваш. Заставаш на молитва, слагаш отгоре, кръзна, кой ще се раздава? Да. Добре, каме до там. Така, когато се моли за благословение на труда ми, женете Божията нива. Ако жене ме, си има благословение. И нещата... И за Бойка, за работа, виждаме да купае с мотик. И ви насърчавам да прочетете 18-ти псалом от синодалното издание, много хубав псалом, за насърчение, за помощ, въобще за всичко. Бойка, да чуеш, академик Сен е работил като чистач, като метач на Софийските улици в Благоев градски район. Улиците е мял. Не е срамота, нали, труда. И е стигнал до академик. Той е лип и здрав, сигурно е вече на 90-ти. Той беше шеф на парламента. Есента го видях, то беше там в академията в Ван. Той не знам, 32-а мача. Значи към 86-7 години. Не е срамота да се работи. Ти сега като ти казва мотиката, ви казва, мотика, аз искам дали, писалка. Да работа с писалка. Да, една сестра дойде тук с майка си, питам да се молиме за... Те идваха на нашите събрани вече. За дъщеря и за работа. Викам, кой иска да работи? Не ви програмистка. Викам, учил ли си нещо за програмистка? Но не, това е много лесно. Викам, седа за компютър и почва. Не сме знае. Викам, не знае път, че ти е толкова лесно ми си че стал. Сестро, ти като он е там, търнчанина, отишъл през Славчо Търски, партизан или му казал, искам да ми намериш работа. Вика ти к формата, шове аз съм зидар, дай си работа там, си дай къщи, прави на хората къщи. Не, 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 аз искам една друга специална работа. Каква работа искам? Абе има един там, един свират и пеят, а той с една пърска прави така. Диригент. Ами да се изправи. Не можахме да пееме, толкова да къснем. Следващия път ще пееме по-малко. Слава да бъде на името ти, Господи! Слава да бъде на името ти, разпусти ни със Твоя мир, придобавай ни, Господи! И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни, с народа ни, църквата на нашия Господ Исус Христос. На това място, в София и в България, и в целия свят, от сега и до века. Амин.